Беше много успешна година и ако малката Дара отида при нея сега в някаква паралелна вселена и започна да й разказвам, нали, случва ми се това и това, всичко, което си написал в тефтерчето и всички концерти, които изнасяш в стаята си, те се сбъдват и се случват наистина. И хората харесват музиката ти. Просто доказателство, че ако много силно вярваш в това, което обичаш и в това, което искаш и знаеш как да го постигнеш, няма какво да те спре. За мен е много важно да бъда максимално искрена в това, което правя, защото знам, че музиката може да лекува, може да помага да преодолееш нещо или просто да те накара да се чувстваш супер. Не искам да бъда лекомислена в създаването на музиката си. Всяка една моя песен е много лична и аз се отнасям отговорно към нея. Не бързам, нищо не е на всяка цена. Мисля, че с изкуството трябва да е така. И като цяло с всяко нещо. Интересно е да слагаш нещата в различна концепция и да видиш какво ще стане. Неща, които вече съществуват, обаче в различен вид. Затова и толкова се вълнувам от различните жанрове музикални и мисля, че цял живот бих експлорвала жанровете и как те влияят на обществото, какви хора слушат определен тип музика. В момента има толкова много неща вече на тази земя от към изкуство, че всичко, което ни остава в момента е да ги сливаме и да правим манджа с грозде. До безкрай заключва личен етап в живота ми, който преживях доста дълбоко, емоционално и имах нуждата да го споделя с публиката си. За първи път, творейки, създавайки албума, се почувствах готова да бъда творец на мисли и чувства, които да облека и опаковам в музика. И със сигурност този албум е моето начало. Мечтая за качествена музика, създадена с добри автори, продуценти и мои колеги. Мечтая за най-голямата сцена.